Технологично няма абсолютно никаква причина приложението да бъде ограничено само до границите на България. На практика нищо не пречи целият Европейски съюз скоро да бъде достъпен за всеки потребител, независимо от коя националност, независимо на кой език, в крайна сметка да ползва всички тези удобни функционалности, които вие сте изградили. Поправим ако греша, но би следвало в следващите години това да е новата реалност. Така е, това е нашата цел от ден първи, в който тръгнахме да създаваме приложението. Затова сме се опитали, създавайки приложението, то да бъде така направено, че услугите, които предлагаме в него, да бъдат приложими в различни държави. Тук не сме се специфицирали единствено и само за българския пазар, напротив, всички функционалности, които правиме, се стремиме да бъдат приложими в различни държави, като ние имаме така брокерски лиценз за държава от Европейския съюз, във всички други държави сме на уведомителен режим. Ние сме уведомили останалите държави в Европейския съюз, че имаме намерение да започнем да оперираме на техните пазари. И е въпрос на време, на IT работа, така че да свържем нашето приложение с всички останали системи, които са свързани както в България, и да започнем да работи в различните държави.